общо взето, основното изискване, което знам аз относно продажите, е човек да е искрен и автентичен. Хората се чувстват много привлечени към хората, които са автентични. Защото повечето хора не могат да го овладеят това нещо. Ако някой е един и същ вкъщи, пред колегите, пред менеджмента, пред аудитория или пред съседа, това е много ценно качество, което повечето хора намират много привлекателно и то на подсъзнателно ниво. Защото повечето хора носим маски. Проблема на носенето на маска е, че маската точи много енергия. С други думи, когато носим маска, ние постоянно се опитваме да прикрием, че ние сме това, което се представяме пред хората. А това точи много енергия. Така че ако някой иска да е добър в продажбите, според мен първото изискване е той да се научи да харесва себе си и да осъзнае, че автентичността му е това, което го прави най-ценен.